Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играме Crazy Machines 3. Играта я видях съвсем наскоро и реших да я поразцъкам. Та започваме с сторито. Сега ще разберете за какво по-точно става дума. Освен това искам да ви кажа, че вече разполагам с стори монитор за всички, които не знаят. Линк към него може да намерят в описанието. Искам да ви кажа, че дори само да цъкнете върху този линк, хора, ми помагат изключително много. Така че съм много благодарен, ако повечето от вас го нацъкат. Така, ето какво представлява играта. Трябва да направя така, че в момента да се цъкне ето този бутон. Виждате, това е целта, има си такова. Маркирано е. Реално аз имам ето тези материали да използвам. Това домино мога да го сложа ето тук, защото виждате, че връзката ще се прекъсне иначе. И започвам. Бум-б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 ум. Време за следващата машина. Така играта става все по-трудна и по-трудна. Тъй че за началото ще ми бъде адски лесно. Така. Ето виждате, сега ще ви демонстрирам. Цъкам тука и нищо няма да стане, всичко пропада. Просто тотален ужас. Та да видим сега какво трябва да направим. Ето така. То бутон трябва да бъде цъкнат, тъй че ето така. Е, това е. Вършим си прекрасно работата. Сега цвет трябва да падне ето тук. Добре, браво на нас. Следваща машина! Оу. Тая топка. Я да им това пада. Аха. И не го добутва. Парите бяха твърде лесни, за да ги... Добре. Това не трябва да е тук обаче. Я да видим. Така. Аха, добре, готови сме. Ето така. И трябва да е завършена нашата машина, да видим. Наистина доста странна и готина игра. Бум. Сега това трябва да падне тук и да се натисне копчето. А така, задействахме. Уу, браво. Така. Следващата машина. Ще станем много добри майстори. Мале... така, къде... Откъде ни започва това? Там пада тази топка. Оу. Holy fuck. Така, дали нещо ще стане? О, добре, почти стана! Та дъска обаче не моля места. Знаете ли, просто и това ще го махна, я да видим така. А, и това тук е било... Оу. Я да пробвам без това. Какво стана точно? Това беше доста логично, но в началото грам не се сетих.
Просто ти материали ги срещам за първи път. И е доста по-трудно от самото начало. Така. Вау. Тук ще трябва адски много мислене сега. Първо да пробваме така. Добре, това няма да стане. Трябва ни нещо. Да пробваме тъй. Така, това май ще ми свърши работа. А така. Взимаме топчето. Качваме го нагоре и нагоре и нагоре и нагоре. Така, бутаме, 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 бутаме. Оу. А така. Това ще бъде избутано. Единствено... Добре. Фак. А саде? Сега трябва да седим тази топка. Тази топка пада. Пада, тук няма нищо добре. Така, дали ще стане? Не ми се вярва май да стане. Чайте да видим. Не. Не, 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 фейл. Не одит. Няма ли как? Добре, какво ще стане, ако... Топката падне просто и тук. Я да видим. Това пък го спира. О боже мой. Добре бе. Капа няма да стане. Ще пробваме различни варианти. Така, това стана. Това обаче трябва да има някакъв друг наклон. А! Това се оказа по-високо и ще ми свърши добра работа. Сега топката пада надолу. И? И какво? Я да видим. Какво стана, ако падне? Оф, това е... доста гадно ниво. Оооо! Направихме я! Мисля, че направихме. Добре, сега просто трябва да изчакаме. Виждате, трябва всички топки май да преминат или специално тая... зелената да мине през това. Просто ще изчакаме. Бум. Браво. Добре. Откачени машини. Ама е то много.
О, Боже! Те са по-такива, добре. Значи... Гледам какво ще стане тук. Така би трябвало да стане, я да видим. А, фак, това пък... Така. О, не. О, не, защо? Защо? Охаре бе, това че докосвам къща, какъв проблем? Така. Така става малко блъсканица, я да видим. Значи всички без синята преминават. Я да видим така. Така би трябвало сините да си попаднат точно в тяхното място. Да, единствено ако тия червените не бяха бутали. Добре. Чайте обаче! Тия червените може да се движат и по тия тук. Много трудно схващам такива неща. Значи всички сини си паднаха в това. Добре. Всички сини си паднаха в това. Ярим така какво ще направим. Стана задръстване, браво. Питай. Някакво подобно е, само че трябва да предотвратим това задръстване. По някакъв начин. Няма да видим така. Много се натрупват бе хора бе, много се натрупват, добре. Значи през червената мога да минават абсолютно всички, не, без жълтата. Значи в началото трябва да започнем с това, след което да преминем към жълтата и накрая да останем с червената. Ако съм разбрал правилно, я да видим. Да, но пак става това задръстване. Иначе ги карах, ама... Значи трябва да започнем с синята, ама някаква и така. Някаква и така. А в това не може да се обърне по някакъв начин, бе. Защо е толкова шибано направено? Holy fuck! Аз заспах от това. Пак ли стана това задръстване, бе?
Значи за много малко щяха да се наредят нещата. Я прометей. Това пък го задръства. Абе, знаете ли какво трябва да направим май, бе? Така. Така. И... така. Я да видим. Става задръсване. Оф, не знам, отказвам се, хора, тая машина е тотална боза. Трябва да умислене, не знам как да направя тия цветове са ужасти. Направо ме саднаха, нямам никаква идея. Мога да си движа камерата, но... какво ще ми помогне това? Нямам идея. Просто садна Макс. Та хората, той ще приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Бори чак с мен, ще си видим следващия клип. Чао!